Осем състезателки на спортен клуб по плувни спортове Ботев 2000 са включени в националния отбор на България за девойки, родени 2002 година и по-малки. Те ще вземат участие на започващото от утре в Бургас балканско първенство. То ще се проведе на басейн Меден рудник. В надпреварата ще участват 5 отбора. Това са съставите на Румъния, Турция, Сърбия, Гърция и България. Треньор на националният отбор на българския тим е наставникът на врачанския Ботев 2000 Венетка Начева. За първи път се формират и отбори, за първи път участват, имат 4-дневен лагер преди самото състезание. Не мога да кажа какво да очакваме, защото не знаем. Но имаме предвид това, че на Балканите водната топка е много силна. Водещи страни са Сърбия и Гърция. И Турция при юношите са доста добри. Румънците също не са случайни, така че ще е на високо ниво водната топка. В състава на националния отбор на България са включени Рени Руменова, Мария Пановска, Радостина Димитрова, Александра Лилова, Теодора Цветкова, Елена Христова и Александра Валентинова. Отборът на България стартира с матч срещу тима на Гърция. Двубоят е утре от 17:30. Балканското първенство ще приключи на 16 юли.